Здравейте, приятели! Някои от вас ме попитаха, от кога пея? Аз ви отговарям с видео, защото много ви ценя. Аз пея от малка. Майка ми, Бог да я прости, беше една прекрасна певица. Тя ме научи на хубаво възпитание и на песни с хубаво съдържание. Също така пуска грамфонна плоча с изпълнение на Недялка Керанова. Заставах пред огледалото и си представих, че вече съм народна певица. Но тази ми голяма мечта, Бог ми помогна да я осъществя, за което съм много благодарна. Каквито и проблеми да имам, те остават вкъщи. Качали са на сцената, това съм си аз и мога да веселя всички вас. Да сте ми живи и здрави, обичам ви!